В момента сте застанали пред най-великите българи. Знам. В Овча купел. Ботев, Паисий, Преслав. Какво чувство изпитвате? Естествено, че няма българин да не му трепне сърцето, каквото и да е чувство. Патриотични чувства, да. За историята на България. Хубаво ви става. Да. Разбира се. Чувстваме и гордост. Гордост. Разбира се. Подкрепяме и се радваме много. Колкото... Толкова са истински са просто. Какво бихте казали на хората, които са го направили? Аз ги познавам. Едно благодаря. Да. Познавате ги? Едното момче се казва Иван. Кой даде тази идея да се направят героите, нашите герои, върху Трефопост в Овча купел? Идеята беше негова. На Иван. Изпълнението на двамата. Изпълнението на двамата. И двамата бяхме в чужбина и ни беше домачинал за България и просто много елементи се получи този графит. Между другото, човек е най-голям патриот, когато е извън страната си. Всичко българско и родно люби, тачи и милее, да се вика. А къде сте били? Той в случая е в Холандия, в Щатите, аз в Англия се подвизавах. Също в Холандия, в Германия, за малко. Обикаляхме общо взето. И там ли рисувахте? Да. С това ли се занимавате по принцип? С графити? Това ли си изкарвате хляба? На мен това ми е живота в момента и с това си изкарвам хляба. Мен това ми е по-скоро като хоби, за което мога да благодаря изцяло на него. Наистина, ето се казва, той е сложил първият спрей в ръката ми и ми е казал как точно да го използвам. Лекичко, всичко е в китката, както казва. Не здай пианист. Да. Знам, че ти си завършил за техника, всъщност. Да, но не се занимавам с това. Хубава професия, има пари, ако си намериш, обаче не се чувствам щастлив. Графитите те правят щастлив? Да, изкуството като цяло, в случая графитите, да, защото мисля, че това ме е най-добре. Може да си карате 200 лева, може да си карате 2000, зависи каква работа извършвате. Примерно, харесва ми в чужбина сега, като бях за 2-3 дена работа, си карах 1000 евро, което никъде не е малко, аз съм много доволен. Но това е, че при мен работата не е постоянна, нищо сигурно няма. В един момент изкарваш много, в други момент не изкарваш нищо. За мен най-важното е един пари изправя да се рисувам рисунките и хората да ги виждат. А да не сте направили вие графитите на Съветската армия? Не сме ги правили ние. Идеята, между другото, идеята е добра, интересна, обаче аз лично не би го направил и съм против. Дори с колегите, ако ме гледат, моите не ми се сърдят, просто все пак паметник, соцпаметник, но все пак и паметник. В днешно време паметници не се строят. Против си? Против съм да се рисувах паметник, да. Може да има по-голяма стойност, ако художниците бяха нарисували самия паметник с самите скулптурата, която е на самите войници и отгоре да нарисуват това, което бяха нарисували, ще да има много голяма стойност, чисто художество. Това в момента мисля, че беше напълно излишно, не знам. Аз не го разбирам. Ти ги възприемаш нещата, всъщност внимаваш къде рисуваш графити, така ли? Да, всяко нещо обмислям много преди да почне да се рисува. Не е да ходиш да драскаш. Не. Всяко нещо си има първо замисъл, идея, тематика. Вече самото изпълнение при мен е чист шанс, че някой просто не ме справи и да ми направи проблем. Говоря от органите на реда, примерно. Кажи за органите на реда, между другото и то графит. Само там минаха няколко човека. Първите казаха нищо, не обърнаха дори внимание. Обаче да предположим, че са го приели положително. Другия пич лезна, не знам какъв беше в цивилна униформа. Каза, че по принцип няма право да правим това нещо, обаче го хареса. Не, минаха двама цивилни и ни питат: момчета, вие имате ли разрешение от общината за това? Ние казваме: не. И те казват: не сме ви виждали тогава. Колко ви излезе? Като пари и колко време ви отне да го направите? Не знам, грубо беше отдавна, все пак грубо около 500 лева с цялата работа, боите отдолу, които боисахме самата основа, за самия фон и времето беше на седмица горе-долу. 500 лева е така сте дали? Да. Все пак не забравяйте, че си бяхме върнали от чужбина. Да. Докато го правихме там, наистина следващите 2 вечери мен беше трудно да заспа, съвсем сериозно, не знам. Защо? Някакси много бях превъзбуден. Наистина, хората просто идват и казват: момчета... Съвсем сериозно. Ева, казват, даже една баба си спомня и казва: момчета, вие трябва да има такива хора като вас повече да ни поведат.
Обаче имаше друг, като казвам, че от коя партия сте. Да, вие от коя партия? Кой ви плати да го Кой ви направите плати да това? го направите това? Имаше и такива, да. Сега ви търсят от столичната община. От вас разбирам. Да. Искаш ли да й се обадиш на тази жена, да видим какво иска? Ами, Беше интересно. бих свързван, не се крие от никой. Ало, Ало, добър ден. добър ден. Значи аз казвам Иван и сте ме търсили във връзка с една рисунка в Овче купол 2. Ви се обаждам. Здравейте. Добър ден. Да. Вие сте автора на рисунките на Страхопост. Да, с моя приятел сме го правили. Да ви поканим на една среща във връзка с това, че Столична община има така правила и организирането на подобни рисунки на регламентирани места. Да. Ще се радваме да се запознаем с вас. Да, разбира се, радвам се, че приехте така положително нашата работа. Ще ви помогна във всяко едно отношение, стига да е за добро. А ти се притесняваш. Да, притеснявах се, защото, виж, чак, госпожа Фундъкова желание. И сега какво? Ще разберем утре, може би, или когато се срещнем. Айде, успех! Ще е супер.